I zdravijte, уважаеми зрители. Аз съм Лофман и днес ще играем Last Scenario и това е 8 епизод. И тук, тето бяхме стигнали точно тук в... Сега ще ви кажа къде сме точно. Чакай, ще се сефаме на... Тъй, както и да е, ние сме в мястото, където е замъка по принцип. Това не ме интересува мене. Сега, нас не интересува да отидем до гробницата, но първо искам да видя колко голд имам. 907 голд. Това какво е? Това няма ми трябва. Той ще ми трябва, той няма ми трябва. Сега, и трябва да си накупим голд дъст. Или по-скоро силвър дъст. Първо, не да видим този. Дядка. Да, как според теб да говоря? Бай. Хубав айтъм. Тъй. Хубав айтъм. Хубав айтъм. Хубав айтъм. Така. Аби, айде ще го закупим за... Ще купим нещо на Хюбърт. Сега. Не. Не. Така. Айде, приятел. Дадем старото оръжие. Така. Тебе трябва да го продадем. О, за 300 голд. Я чакайте. Rock Mesh. 50 голд. И той... Той по принцип няма ми трябва. Така че искам поне малко да си оборудвам героите. Така. Бай. Ами... Мисля за Лоренза да вземем това. Нека да го вземем. И нейното старо оръжие, разбира се, ще го продадем. Така. Тя е умрела, бе. Така. Оха, това беше хубаво. Само да я съживя искам. Така. Дей. И айде сега те да ги хилна. Така. Хилна ги. Това е хубавото. Дей. Харис. Мисля да ти продам това. Локстав. И с колкото станах? 552. Е, да видим, може да купим нещо. Не, не можем нищо да купим. Дей. Така. Еми, хубаво се оборудвахме. Това е добре. И сега трябва да намерим item shop. Ето, той ни е наблизко даже. Оп, не оцелихме вратата. Сега. Здрасти, Вера. От тебе ще купим само Silver Dusty и колкото се може така повечко. Тей. Тей. Айде 20 ще свършат работа и малко сол есенция. Тей. Така. И айде това. Не, не, не. Това ще взема. Така. Айде. И едно такова. И останахме с 9 голд. Така. Дами господа, сега ще ви покажа на къде трябва да ходим. Сега. Трябва да минем насам. Така. И тук на спира пред нещо като Александър Томп. Нещо такова ми ще беше. Да, Грейв, Александър Грейвс. Нещо като почели. Абе, да я знам. Нещо си странно. Да, аз той сега няма да ви го чета, защото в момента нищо съществено не казват. Така че, просто ще ги скипвам. Така. Нека да е по-бързо, отколкото се мъчиме. Тей. Така. Давай се махаме от тук. Сега обаче, ако не знаете на къде да ходите, сега ще ви покажа. Трябва да се върнем обратно, затова ще видя отсам. Трябва да се върнем обратно в мястото, където се сейфахме, ако помните. Леле, аз тук голяма обиколка правя. Не, обърках пътя. Как може съм толкова тъп, бе? Да си объркам пътя. Ето и
мисля, че беше за да излезна от мапа. Ай стига де, те няма да се връщам обратно. В принцип имаш и още един вход. Тей. Да, не е. Значи, не сме сам. Дами и господа. Спокойно, е сега ще се върнем по обратния път, защото нещо го бъркахме този. Те, тука са объркани всичките пътища. Не можеш да разбереш кой кой е, вижте тука път, там път, ами... Много бавно става. Чудо голямо. Тей. Сега мисля, че тука трябваше да се върнем, доколкото помня. Мисля, че тука не тъй някъде трябваше да начака този. Опа. Тука видях една кутия, дами господа. Видяхте ли я? Ето и там. Вижте колко заобикаляни има за нея. Какво взимахме? Фраг бомб. Идеално даже. Сега. Ей. О, аз се сетих какво трябваше да правим, дами господа. Трябва да влезем долу в гробището или там гроба. Де я знам какво се вика това. Паметник, айде, аз ще го нарека паметник. Трябваше да влезем вътре, да... Дами господа, вижте как се обърках яко. Дами господа, правим нещо много грешки. Напоследък вече правя грешки в абсолютно всичко. Особено като приказвам, пак правя грешки, направо си е чудо. Да, ето да, точно тук трябваше да влезем. Ама, аз като забравих, трябва да си взимам вече Пинко билоп, наистина. Те, и сега тук ще си говорим. Пак разбира се, те си говорят. Абе, те само знаят да говорят. Мисля този път епизода да го направя поне 30 минути. Не ми пука дали ще е тъпо или не, но искам да е 30 минути. Защото по принцип знам какво следва. И докато свършим всичко, ще стане много бавно и зато и ще ни отнеме поне 30 минути, дори може и повече. А за да превъртим самата игра, доколкото я четах в сайта, резюмето, за нея ще ни трябва поне около 30-40 часа, за да я превъртим. Това са супер много време. И разбира се, по-нататъка, колкото помня, бях стигнал до един бос в една гора, който беше поне, имаше 1500 кръв и това беше много трудно да го убием, защото ще ни трябва да се екипираме супер яко. А тук е просто много трудно, защото толкова голд няма накъде. И сега тук Тазър и един Августус си говорят още. Тъй, че... Добре, не ме интересува какво си говорите, аз искам по-бързо да свършите. Тъй, че... хубаво. Така беше по-добре. Сега ние излезнахме от това място. Да, окей, можете ли в движение да говорите или не? Ако не можете в движение, научете се, моля ви. Тъй. Така, дами и господа, наистина много е напрегнато. Нека да отиеме. Така че... Сега се сейфам и за малко ще спря на пауза, така че след около след малко се връщам. И аз съм вече отново тук. Нека да продължаваме с нашата част. Но защо имам
се бъгна. Тъй, че... Окей, нека да продължаваме, дами господа. Ето като трябваше да начака Тазър. Къде е той? Дами господа, наистина стана някакси много шантаво. Защото в принцип трябваше да начака Тазър. Трябваше да говорим с него. Абе, чудо ви казвам. Тъй. Според мене този епизод ще стане само така за разкарване явно. Пък в следващия епизод ще продължим с всичко останало. То се е видяло. Наистина днеска няма да приключим тази мисия. Много е бавно. Така че явно ще продължим в следващия ни епизод. Така че... Трябва да се предаваме, дами и господа. Така. Окей, да, знам, че ви двамата, Торфил и Лоренза, тръгват заедно, пък аз и Матилда трябва да сме ние заедно. Разделяме се на групи, нещо такова и... Да, искам сега да видя. Пак, да, пак сме ние. Сега. Трябва да тръгнем насам. О, колко обикаляне, направо вече ми омръзна, честно ви казвам, дами господа. Толкова обикаляне за една проклета мисия, направо минава около 10 минути само. Да не ви говоря пък за надписите там, където си приказват колко време минава. Тъй, искам пак да се сейфам, да съм сигурен, че ето готов. Тазър. Тъй. Окей, сега нека да видим. Стана, май спахме, да, вече е тъмно. Охо. Тазър и Хелга. Така. Абе, тея двамата да не са любовници. Така странно погледнато. Така странно погледнато и мязат на любовници. Защото все пак срещат се тъмно. В тъмното, посред нощ. Това все пак е малко странно, дами господа. Наистина. Така. Наспахме ли се ние? Ние ще отново спим. А, Наво. Теде Заво. Ех. Хубав герой Заво. Наистина, дами господа. Нека си приказват. А, вие знаете ли, че Заво и Хилбърт мисля, че са брат и сестра? Доколкото четах в резюмето. Мисля, че са брат и сестра, но не съм много сигурен. Тъй, ние наспахме ли са вече? Колко сме хора? Четирима. Добре. Сега. Тъй. Здрасти, Торф. Окей, Тазър, оле мамо. Искам... Охо, виж тук какво е имал. Тук, ясно. Интересно, дами и господа, интересно. Това не го знаех до сега. Така, сега ще се сейфаме. Отново, разбира се. Аз без сейф не мога. Просто това е задължително за мене. Да се сейфам, няма. Така. Тъй. Сега тук се разделяме. Аз и Матилда отиваме в така наречения паметник, така както го бяхме кръстили. Пък Торфил и Лоренза отиват сами на някъде си така.
Ние трябва да идим към паметника, а в същото време тук има някакво събрание. Не знам какво е това събрание. Добре, това събрание мен не ме интересува. Интересува ме колкото по-живо такова ми играта. Така, аха, ясно. Тей. Така. Тей. Айде бе. И... Така. Леле, точно сега ли бе? Така или иначе нямаме друг начин, трябва да се бием с тях. Ще направим само една битка и мисля да спирам епизода, наистина. Тей. О, ще не убият. Тей, че това е лошо. Бихме единия, обаче аз мисля да ескейпна битката, защото става лошо. Сега. Добре, items. Добре, това свърши работа. Да, мисля още малко да продължа и някъде насам ще спра видеото, да знаете. Така. Сега, с тези не искам се бия, но трябва. Не ме карайте на сила. Добре, значи взимаме честа, дай ми господа, и след това кринхър. Много хубаво. Така. Явно. Сериозно ли бе? Така. Добре. Тук има още един чест. Дай ще го вземем него и мислим да видим. Да, скан. Перфектно. Добре, пак тези. А, не. Свършени сме. Да знаете. Дай. Стига да е. Да съм казал, че може да нападате. Е, не. Дай. Добре. Така. Ами, мисля това да е за този епизод, дами господа, и мисля в следващия вече да продължим по-нататъка. Така че, довиждане, абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро.